Може би водопада е, където са тополите, а по-напред има и сечената скала. Сечената скала, която е изсечена на времето също. Не може да се премине. Древните траки, къде са изсичали пътя, той личи, че и каруци къде са вървали. Двете колелета как е вдълбано. Вярно е бил позаглавен сигурно с трошляк, наслан с войдар, чакъл. А, ето е чешмичката. Видя ли? Какво представлява? Каменно корито, изсечено не се знае кога. И една тръба. И е каптирана някъде нагоре. Точно на пътеката е. Чешмичката. Скалата е изсечена. Тя е тук, тъй личи, е оформена. Колкото да мине сигурно една каруца. Вероятно траки, римляне са изсичали и са делали камъка, за да го оформят като път. Е, срещу нас личи как е хлътнало отляво и отясно. Е износен камък от преминаване на каруци. Посредата е по-висок и в края. Интересен и красив пейзаж. Камък. Стърчат оформени от ветровете, от природата. Е, колегата намери сечената скала срещу нас. Водопада се чува, още един няма, иначе са два водопада. Или някой по-силен бързей. Него кладенче извира вода. Издълбано е. Само че не е очистено от тревата. Като корито в скалата издълбано личи се. Точно на пътя два водоизточника. Единият по-надолу е чешма, това е кладенче. Личи как е заравнено и оформено. Доста труд е паднало да изсекат толкова материал намахнат от тук. Че са нямали тротил, взривови да я разчистят. Пътеката къде са вървели тук, тъй катърите, мулетата в колона.